Партия Величие вече официално си призна, че работи с партията на Делян Пеевски ДПС Ново начало. Може да видите как бурно защитават неговия депутат Гюнай Далоглу. С Гюнайката сме приятели. С Хаджи Хасан сме приятели от над 30 години. Ние се познаваме, ние сме един град. Почва да се проясняват нещата. Съдба, феномен. Но човека обижда Гюнай. Гюнайката в Търново му викат Шарана. Дюнерджи е бил, Намкъв бил. Ами какъв е Руди Гела, бе? Минава един депутат и Радостин Василев му казва: Дюнерджи. Депутатът се връща да му потърси сметка. Радостин Василев горита в гърдите, посяга му с дясно круше неуспешно. Както той няма имунитет, в момента трябваше да е в ареста след това дръзко престъпление. Нямат място подобни хулигани в Народното събрание. Рая Назарян трябва да го накаже.